Кака Зехра, защо ме напусна, бе? Като бях пиян, какво щях да спра? Да пия... О! Толкова много, от толкова много приказки, чак се ударих тиквата. Еми, сега ще трябва да се откривам нова мацка. Където е по-тъпа. Не помня. Ами, кака Зехра ме напусна, ще си открия друга. Какво пречи да се открия друга? Какво пречи да се открия друга? Да. Ами, нека да отиваме на лов. След малко ще дойда. Да. Ало, искаш да ми сложиш гади, а? Що? Защото слушам, че си бил пиян. Искаш ли да ми станеш гадже? Не искам да стана. Искаш ли да ми станеш гадже? Не! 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 Хора, никой не иска да ми стане гадже. Какво съм направил? What the fuck? Бил съм пиян, ама какво пречи от това? Добре, пречи наистина да правя ненормални работи, но добре, щях да спра. Оле, вече съм гладен, нека да си измислим нещо да хапнем. Нека да видим какво има. Нещо яко. Яко. Открихме. Нека да хапнем. Така. Да вземем чиника. Някаква чиника. Кой ми е купил бебешка чиния? Кой може? Купил съм се като малумен. Така. Този път. Аз нямам никакви пари, няма опак. Няма какво да ям. Сам дете имам един окум оставен дето. Той е така. Ами сега никой не ме иска. Какво ще правя сам? Що не ме искат за гадже? Пак да им предложа пръстен, да се оженим. Абсурд да стане тази работа. Абсурд! Ами, значи... ще трябва един ден да се заемем да потърсим гадже. Отиваме на лов. Здрасти! Как се казваш? Приятеле, аз се казвам Радослав. Как се казваш? Майя. Как? Ива. Добре. Искаш ли да се жениш за мен? Не. Първият опит. Неуспешен. Имам си храна. Да хапнем. Здрасти, приятеле. Как се казваш? Аз се казвам Радослав. Ти се казваш Кремена. Да. Искаш да ми станеш служители за мен? Не! Почвам последен път, но не мисля, че няма нищо да стане, но какво? Не. После ще опитам пак, сега се. И се припираме. Така. Аз трябваше да се доям окума. Вярно.
После някак ще опитам да отида на работа, след това като си потърся гаджето. Не само един лукум има. Но яко и цапахме. Не мисля, че ще стане хора да се повторя. Ай сега го изяра да му хумам. Там без пари, аз нямам пари. Там нямам пари. И ще изям лукума. Няма какво да ям. Не искат да бъдат с мене гаджета. Много яко, направо страхот направо, много яко, направо страхот. Се радвам, че... Как да е? Оп, да се прекръстя. Оп. Така. Ами... Аха, го изяждам. И ще легна просто на някакъв диван да спя. Лукума е номер 6. Яко. Яко. Кажете хора, свърши лукума. Нищо не стана с тази черника. Нека да се оставим на място, понеже нищо не направих с нея. Захвърляме. Така. О, масата е отцапана. Наистина е отцапана. Ето вижте. Така. Показвам ви го това, понеже хора просто смисля така, като ви го покажа. Това е също как аз храна. Всичко е това, показвам го, понеже нямам гъба, какво да си го изтрия сега. Това е много яко, няма какво да трия. Какво може да изтрия? С нож? Да. Нека с нож да опитаме. Хора, наистина ето. Оправя. Понеже няма майтап. Наистина едва му открих. Един нож да си взема, да му дешите масата. Някои мои приятели искат да дойдат у нас. Няма какво да ги чекам, но... Ако намеря работа, ще ви израдвам се пък. Друго не знам. Не. Така няма да стане с нож. Все пак малко махнахме, но няма да стане с ножа. Някъде имаме мивка, бе. Нека да изчистим ножа. Хора, предметите са малко. Аз се казвам Мивчо. Предметите са малко, няма с капуши какво да ям. Нямаме вода и ще пия от чешмата. Не си напих. Имаме някаква стара кърпа, дето ще се обършам. Сега какво мога да изчим по-добре масата? Чорап? Не, ще се отцапа. Това няма перална. Сухи салфетки? Не, нямам. Нямаме сухи салфетки, ами параскова. Не, това е за ядене. Имаме само една. Ужас. Ами...
Защо нямаме гъба? Ето има, ама с тя стара. Някаква стара, нека да я поизмием, хора. Аз ви казах, че няма, но открих някак, супер. Нека да измием, понеже е била пипана от 10 години тази гъба. От 10 години. Тя направо изпостаряла. Ама нека много да ни играе с тишината, да ни работи, че няма много пари. Имам малко, имам 10 лева, но нищо не може да се направи с 10 лева. Казах ви, че нямам пари, това 10 лева не са пари. 10 лева са нищо. Но скупиш за 10 дена 10 хляба по едно левче, ето. Парите свършиха. Добре, хора, масата окей е. Вече е готова. Изчистена е. Едва, но нека да измием гъбата малко. Така. Пак трябва с тази кърпа да се обърша. Така, сега. Ще спра видеото, понеже ще спя. Да пък на кой ще му е интересно да спя. И лягам да спя. Схвалнал съм се. Той тук няма и една възглавница. Той тук няма една възглавница, хора. На диван. И погледнете. Възглавница. Никъде. Спах тук. Ако са нещо казвам. Хора, сам съм. Няма с кой да излезнам. Не искат да се оженим. Искат да ми бъдат качества. Много яко, направо. Няма да излезна, просто показвам някои работи, понеже сам съм. Напуснах ама. Ако сте гледали първата част. И знаеш какво мисля, хора? Елате. Чакай, да видим вафла. Дали има вафла. Вафла, хора. Хора, има вафла, да. Има. Имаме хладилник. Ако сте чули звук, това са съседите викат. Тук открих, хора, сок капи от преди 3 дена. Не знам, не съм го купила. Аз явно жена ми праскова. Нека да си служим сок. Това какво пречи да пием сок? Така... Защо е какви чашки разполагам. Ама той студена много е хлъзгава, бе. Сам да не го изсипя. Че не ми са чисти. И почти свърши. Нека да пинем. Хубаво е, много. На парчета. Това са парчетата. Тези тук. Ей сега налапах 2-3. Ими, хора, няма какво повече вече да правим. Сами останахме. Вече явно след една седмица или две, не знам кога вече тогава ще си търся гадже. Ами, мисля да сам да изпия сока и вече да спирам. Явно е, че никой не му иска. Какво да се прави?
Заедно хора като си пиян, никога не бъдете пияни. Никога не пийте ракио. Само като сте болни. Може да се размачквате с нея и не за друго. Мисля аз така. Иначе вижте какво става. Да погледнете колко парчета има. Надолу са. Тези по-белите, това са парчетата сок. Това е от прасковата. Вкусни са. Какво друго? Една вафа ми остана само. Не бях проверил хладилника и за това. Добре, това има наистина много парчета. Ето хора, гледайте коса. Хора, това са парчета от прасковата сок. Сока беше от 21 до 20, не, от 21 до 41. Не, излизам към 41. Тези човек като е пиян, не знае колко месеца има. Колко месеца има? Чакай. Какви месеца, бе? What? Не знам. Да рискувам ли да ги хапна? Хора. Няма кой да ми направим сок. Сега как да хапеш тук? Да. Но аз се казвам Ивчо и съм тъп. Ивчо е тъп. Не знае какво става. Още хора има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Още 7 има. Да има лапаме. Колкото и да са хубави и гадни, ами го лапам ги. Все пак е сок, това пък няма как. Добре хора, това вече го хвърлям, понеже няма повече, не падат, ето. Ето. О, разпадаха са. Но не, няма да ги имам вече. Разпадаха са, нека да изминем чашката. Ставим я тука. Мръсната кърпа пак трябва да е таковаме, да се измърва.
Ами хора, кака захара като ме напусна, наистина много се разпусна. Нека последно да измием масата и вече ще излезна малко на въздух, колкото на пейка. Малко да седи. Нека тази гърба малко, тази старата гърба, малко да е. Това да го разчистим, понеже от това хора. Йоу! Хора, тази гъба имаше супол! Така. Вече ще приключвам. Понеже вече се изморих от толкова приказване. Да. Ударих съм, сериозно, а пък. И ми вече няма какво друго да правя, свърших си работата, това прави всеки ден. Да. Айде хора, излизам. Чао. Чао.